Хора, сега отиваме да гледаме видеята. Мария, аз съм... Ето ги другите отпред, ако ги виждате. И другите за отзад. Ням-ням. Да. Сега ядох. Какво правим преди K-pop галата? Маскираме се на 1 ноември. Деня на будителите и ние сме с Хелоуин костюм. Какво да направим за един ден закъснение, като не можахме вчера? Днеска. Естествено. Аз съм чакала. Сега ти клоуна. Мамо На мия. мен червилото ми се изтри. Да. Аз не кьорвам. Не кьорвам. Как гледам без бретон? Да, притесне му. Заради грима. Заради грима. New Head and Shoulders Smooth and Silky. 아니 왜 Lo siento. Poi lo siento. Здравейте хора, на гарата сме. След 18 минути и половина ще дойде влака. Бахи точните изчисления. Няма да е точно тогава, да е. Дай да видя 12 минути и половина. Знам къде ще кажа. Сега ще кажа 18 минути. Вече са точно 17. И то са 15 минути още отгоре. И ще тръгне в 8:15. Не в 8:15, много рано. За затръгване. Оли как искам да си Дойде грабля. Няма да тръгне тогава. Как искам да си грабля един камък. Изглежда толкова... Тук мисля, че те на Точно и затрабване и за целен. Да. Ще ми се скарка, ако се замедим. Сигурно. Нали знаеш, че по принцип тези камъни спират влак. Ако ги вземеш, няма да спре. Спреди! Шегувам се. Помага. Айде да развяваме знаме. Визяр хорото е бой микса. То бебето мяза на меченце. Не. Знаеш колко видеа такива да имам, където пие? Само да не се изплюеш. Ако хореш върху Ая. Нищо. Давай. Чакай за туалетната. Искам да видя Стефи. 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 Дай ми Стефи. Искам Стефи. Значи каква зло? Мода? От Пловдив ли? Да. Благодаря. Стефи. Вече не да ме попита нещо и аз. Стефи. Стефи, душичка, къде си? Нищо не виждам. Искам ти Майкъл Джексън шапката. Дай ми я. И така ти злобът. Това не е злоба, това е Стефи. То те е тя. Patience is the tiger's secret weapon.
Не. Не се виждаме. Абе, жена, обърни просто предна камера. Перфектно. Сега за на вашата височина. Ами ти трябваше да бъде. Чейте, за да не се такова толкова да не... О, Те на теб ще обида някой. Нали? Здравейте, хора! Дойдохме в залата ни да репетираме. Най-яката зала ever. The best зала forever and ever. Откъдето почна абсолютно всичко. Тук да почна целият ни бой ремикс. Точно тук. Така де, там, там де. Но да, разбрахте ме. И сега ще репетираме. Окей, бай! Бай! Утре ще 0 градуса. От старите му саня. Ненормално сейчас едно. Добре, дай пак. Значи ти падаш. Добре, дайте малко да трени малко това изправяне. Дай пак. О, перфектно. 마음대로 움직여 We go! I need to kick the drum My ego in the show 달라랐다 Задайте шапка, да правиш прикрити неща. Те ви сте птица дат. Да. Така, значи наш пейка. И след като ще така, не видяли. Стефи се мъчи, за да получи билет за метро. Ние измислихме.
Тест съм дали. Ако смея седно. Давай. Трябва да сканираш и да видиш бързо. Ай, какво правиш? Това направих. Ама то сега работи ли? Добре. Тест. Ама... Трябва да сканираш. Здравейте хора. Първото возене на Таня в метрото. Между другото, първият ми път, когато се возих, мен не беше ужасно. Идио! No, you love me. I know you can. Oh, just whenever. And now we there. Oh. Трябва да я душваш, нали? Саяня. Саяна! Не, Саяна има сирена, Саяна! Аз не съм Саяня. Сината Мини, айде Пупиня. Не съм Саяня, аз съм Саня. Аз съм Соня. Санич. Аз съм Соник. Соник! Парасоник! О, май гад! Слей. Опа! Насам. I bet I heard wait a minute girl 어디가 너무 쳐다봐서 미안해 근데 네가 너무 섹시해서 노렸대 수가 없어 보고 싶어 너의 몸매 너의 몸매 Alright 네 앞에 있으면 비어서 엉덩이도 납작해 답답해 시원하게 그냥 갖다 대 고립이 피부에 네 허벅지는 탄탄해 택시기사처럼 넌 쭉쭉 가고 빵빵해 널 감상하는 게 변태 같으면 나 변태할래 진심이야 연기처럼 보이면 나는 담배 우리의 관계가 뭔지 모르지만 지금 소개받고 싶어 네 가슴에 달려있는 자매 쌍둥이 I want you to give it to me 우리 트릭스처럼 믿고 싶어 baby 단둘이 우비 춤은 내 침대에서 주지 규칙과 휴식 없이 나한테 계속 주지 Let's shoot a movie They ain't fucking with us Oh no, they ain't fucking with us This ain't DJ Mustard This is Gray on the beats Bitches say OMG We do it properly Let go hold on wait a minute girl 어디가 너무 쳐다봐서 미안해 근데 네가 너무 섹시해서 눈에 띄 수가 없어 보고 싶어 너의 몸매